Отидеш малко по ложка. От публика? Ами за момента е много положителна и се надяваме да остава все така. За мен реакцията на публиката е много положителна, много вдъхновяваща. Дава ни възможност да преосмислим композициите и да ги адаптираме за следващи участия, а също така да помислим каква музика да напишем за следващите ни изпълнения. И това е много важно, музиката да бъде върната от публиката обратно към артистите, за да могат те да разберат какво точно са направили. 2020 година в началото започнахме да работим заедно. Да кажа, че пандемията доста ни помогна, защото бяхме малко ли много изолирани, всеки си беше вкъщи и някакси и вдъхновението тогава ни връхлетя. Успяхме много бързо да сформираме доста парчета и до края на годината вече имахме готов албум. А това отне е така няколко месеца непрестанна работа, като започнахме всичко да го правим онлайн с конферентни връзки, след което се събрахме септември месец и записахме всички вокали, всички инструменти. А впоследствие и гост-музикантите се включиха с записи и така албума вече придоби финалната си форма и до края на годината беше готов. В началото на тази година се подготвихме с издаването му, с обложка, мастеринг и всички останали елементи. Добре, той предстои да бъде представен на 12 юни, събота, в парка на Военната академия. Малко за събитието. Точно така. Събитието много време търсихме подходящата локация, защото това е много важно нещо. Тя е толкова подходяща, защото там е много зелено и някакси много кореспондира с духа на целия албум, който ще представим там. И някакси много е писвал, много е излъчва такава много мирна енергия и много добре музиката ще седи там. Заповядайте на 12 юни в парк Военна академия, където ще представим албума Елате на живо с много специални гости. Асия да каже за хора, които сме поканили. Ще присъстват хор Принов и Широка лъка с диригент Ганчо Гавазов. Те ще се включат към нас с няколко композиции.
Заедно към нас ще се включи тромпетиста Нейко Бодуров и певицата Мария Димитрова. Та, подготвили сме ви, много интересна вечер с много нова музика, с много интересно присъствие на сцена и всичко обвито в зеленина и прекрасната гора на парк Военна академия.